Здравейте хора, аз съм Милтониус и това е поредният епизод в BGCraft. И тук сме Екзодик. Здравейте. Да. Пък другият ни член го няма. Той е в криза, така се каже. Да. Добре. И в този епизод ще направим едно мазе. Първо искаме да ви покажем новостите, като ето този покрив. Значи, ние направихме един епизод, но аз без да исках изтрих това клипа. Беше случайно и после страшно се ядосах. Нали, че когато разбрах, че го изтрих и направо бях целия бесен, но това няма значение. И ето това, тук на пътека до тази новата къща, която аз направих. И както казах, нали, че тук това цялото място ще е в къщи и ще бъде един голям град. Да, ето, това е втори етаж. Само да ви го покажа. И е пълен, нали, с честове, ето виждате, това е нещо като честове, тук има нали, две тераси. Това тук е за дърт, за дърво и такива глупости, и тук за камък. Само направя така. И така. И в този епизод ще направим тук един честро. Едно мазе. И да започваме. За да вземем това бялото дърво. Само бил. Да, знати го. Така. Колко да е дълбок? Чакай. Аз ще кажа. Значи 1, 2, 3, 4. И после ще направим доста голямо. Всъщност да, 4 са. Добре, видях. Така. И го правиш това цялото, нали, бяло дърво. Добре. И малко да повързваме, защото имам и друга работа. Така. Нямам торчове. Това е хубаво. Да, и ето и това новото. Това с стъклото. Нали, да ви кажа. Имаме ли кол? Нямаме кол. What the fuck? Имаме кол. Ето такъв печката. Така, да направя торчове. Я видя. Краси. И тук това виж. И това тук. Давай, знам. И има това опати в честовете. В чест. Размислена. Чули? Кое бе? Кое? Размисли там една опата. Нали? Аз имам спокойно. Добре. Така. Добре. Ето така. И време е да почвам да го оголемявам. Така. И по-дали ще е бил? Не. Значи само това стените ще са бели. Къде си? Тук съм. Къде си? Напред ли? Да бе. Чакай. Ето да. Ето. Супер. Така. Мале, това ще Аз доста имам дълго. торчове. Добре. Сега тук това го Това ли правим. ще е мазето? Не, това е много малко. Чакай, ще го правим доста голямо. Нали? Ема тази лопата ми се чупи. На ти една. Дай ми. Мерси, брат. Бък. Така. Добре. Супер, добре. Прави се този бък. Така. Ще... Гледай, бе, какъв този бъгове човек. Направо си ще тук работя. това бе.
Какво? Въпрос си по-да бял да го прави ли аз? Да, бе, да. Добре. А, не пода. Да, Само ще това си до го тук. Само това до тук ще е бял. Добре. Добре. Така. Така. Мога само мълчим. Като Какво някаква- да кажем? Не, да, така. Сега, ако правим още с... толкова стига, мисля. Да, толкова е супер каси, виж. Идвай тука. Екзотик. Това се нарича да си нуп. Не, ще гумс. И край. И свърши това пат, което е супер. Знаех си. Вижте колко съм добър. Взимаш това опат. Това част ще взема. Ще ми свърши. Гледам какво правиш. Нали? Така. Вземи, че. Ще взема две лопати. Една за мен и една за теб. Така. Ето. Толкова ще влезем това мазето. Толкова ще ни стигне. Има колкото къщата. Но не съм сигурен. Така. Да, лопата май ще ми стигне. Не, бей там. Бей, че. Така, супер. Ама Супер, така. Сега. Да. Не, че. Повече от бяло дърво. добре. Ай. Ето, дали... това вече съм започнал и то няма смисъл. Пък и бялото, нали, е по-свежо, така се каже. Обичам белия цвят. Щупим се лопата. Да. Ела до мен. Ще съм хапна. Ще имам. Тихо. И после, нали, ще трябва да измислим с... нали, как да го обзаведем, нали, нещо такова. Ще измислим спокойно. Да. Тук вече може да са ни леглата. Да, точно ли аз ги взех за това. Пада тук. Така. И имаш ли бяло дърво? Омага. Им. И- На ти. Къде си? Аз имам. А, Имаш ли много? Аз имам сега 7. стак. Браво. Ти си можеш добре. Ще ми дай малко. Това повията ми дай. Но всъщност, да. Дай повията, така мерси. Така. Ето. Ще стигне, бе. Ще стигне. Уоу. Бъде си. Така. Ето. Какво? Аз сега само те торче да сложим това по глите. И таванът е от бяло дърво. Не, имам идея. Я го щупи, виж. Виж как става. Мисля? Виж. И я виж. И какво? Еми, Да, да. Що не? Ама само, че и тук трябва. Да, това ще го правим. Да, супер става. Ма нямаме бяло дърво за... Имаме дърво. Горе. Ого, О, виж. Имаме малък проблем. какъв? Я чак само бия нещо. О, Има бяло дърво. Не. добре, що ме е това така, но ще Имаме бяло сложим дърво. още... Имаме бяло дърво. Идеме горе в често. Тя маш ще да взема чули. И малко да побързаме, защото... Не искам, нали, това... епизодът да е доста дълъг. Толкова ще стигне. Така, къде си? Да. Така. Сега, тук, нали, това за бялото да стане. Също не, това не трябва. Добре. Ето кой. Сега е бяло дърво. Така. Това тук ще си го правя. Нищо ще го правя.
Нека ти гадам. Смисъл? Нямам. Какво? Лопата. Аз имам и то малко. Гледай тук как съм. Още бил дърво имам. Още заваляха очите. И аз да хвана. Оп, едно. Така. Мога имам 4 стака дърт, отивам ги оставя тези дърт. Дама горе в честа, нали? Да. Така. И сме готови. Добре. Ето, Виж сме ладаци, като напълним всички честове с нещата и само ще се отбъртаме да гледаме какво има при честове. да, така. Батя Киро. Сега. Леглата, значи так. Тука. И тук мисля, дали е точно. Не. Явите. Брой. Няма да е точно, то на са 4. Другите са 5. 1, 2, 3, 4, 5. Не, стига, бе. Аз ще направя. Е така, так. Не, аз мисля. Знаеш какво? Що па не? Имаш ли още чай? Да направим цялото? Не, бе, чай. Имаме ли още вълна? Да, бе, да направим още едно. Чай ще направя още И едно. то така ще е по-яко, всеки си пи където си иска. Риба трябва ли само още... Една вълна ни трябва. Има ли пажни? Ами, Или пажина? изхъбих я. Една вълна ни трябва, брат. Не, върви, не намери някъде коза. Направи ножица, ако искаш. Не. Това е овца. Готово намерих. Супер. Аз съм гениален като чушка. Все пак то бък. Виждате, гледайте, че съм ходил. Виждате. То бък, гледай. Баше релога. Така. Идвам. Сега. Какво направя долу още? Чакай, да видя какво ще направя. Г! Какво направих, бе? Направих. Дай някаква глупост. Така. Закрафтим тебо. Вълна и дърво. Че така беше прави. Не, обратно. Така. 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 Сега видя какво си направил. Нищо. Значи така. И така. Кева на идея. И виж това като лампа, виж късна. Е много яко. Виж го е. Добре. Яко е, нали? Така. Виж аз поизмисли. Какво? То па не знам. Така, добре. Сега да направим. Ще направи крафтинг тело, да измислим нещо. Така. Мага. Какво бе? Виж какво направи. Чай. Какво направи? Да по-махай го. Колко да го искам? Не ми трябва. Така. Ето ще направим така. Ето така. Чай аз да поправя. Маси ще направя. Ама то няма да е стигнат. Така. Ще взема цялото бяло дърво. Сега да видя нещо. Трябва. Супер, идеално, супер. Так. Беше така, готово. Виж какво го направих. Виж. Да не е това, което си мисля. Не знам. Не е това. Зависи. Да, добре, хубаво. Става, но това беше много. Аз ще поправя тук стълби. Добре. Ще ни трябва още стълби. Ще си направя тук, за да се изкачвам. В смисъл? Ще виж. Значи тук. Добре. Едно блокче. Така. Мъгън не ми стига.
Замяра да направим това последно нещо, защото май е много дълъг и не искам да... Нали да така. Кита, нали там... Тако. Да ти направи, нали там, твоите... Последно, нали това детайли. И време да го спирам, чули? Давай. Вземи 2 тъмни стълби. Колко 2 тъмни? Да, смисъл, най-тъмното добре. Да бе, правда. Че 2 тъмни, добре. 2 дърва тук. Така. Костичко, бре. Добре, значи 2 стълби викаш, нали? Да, Хубаво. чакам по-долу. Ето, нати. Така. О, шит! Имаш ли бяло дърво? Не, О, мага, шит. нямам. Добре, сега. Имам. Да, Yep. вече имам. Дай ми. 4. И я ми ги дай. Къде си? Какво направи, бе? Не бе. Що па не, бе? Също, добре. Дай това бяло дърво. Дай го. Ето имам, бе. Така. Завиждаш то. Вярно. Сега... Ама изглежда яко иначе. Така. Ай, лянски. You can only sleep all night. Много люто от вече ден. Така, я сега видя. Супер стана, нали? Давай, ти му давай. Вижда много хубаво. Сега тука. Омага. Светичко. Свежо. Така. Само това го правя. И време е да спирам с епизода. Чакай, ми дойде нещо последно много. Аре. Нещо бързо да направим. Да. Така. О, ма сетих се. Имаш ли това дърво? Какво? И чай се взема сега. Вземи, защото не знам какво точно искаш. Тото беше, че ми стигнат. Така, виж. О, има ли... Да, има крафтинг. Чакай, че си изпусна. Крафтинг. Битъл. Така, супер. Имаш още дърво. Да. Виж какво направих. Диван. Дай това дървото. Ето. Каме трябва само още малко само. О, много е. Така. Coming. Добре. И... Време... Спирам, чули? Не. Що? Да, това супер. Чай, ма не. И то, ами къде? Чай, то е крафтинг тебъл. Ще го оставя тук. Така. Това ще ли печка? Печка ли? Да. И за чай ще направя. Аз ще направя и време да спирам с този смътан клип. Не ще гуса. Не е смътан, супер яки. Така, 8. Така в това. Така. Добре, и време спирам, че става вече ужасно дълъг. Сигурно. Правя тази печка. Така. Добре. Какво направих? Така. Така. Като не работа. Добре. Добре, хора. Да, значи... Това беше, нали, за този епизод. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за нас и за моят канал в Vbox и в YouTube. Абонирайте се, харесайте този клип, ако искате още такива епизоди и кандидатствайте сервера и това беше от нас и ще се видим. Още предпадам. И ще се видим в следващия епизод. Уау! Клонинги! Чао! Come on!